J'aime Flan sur les grands boulevards. На времето имитирах Иво Мотан, като бях на 17 години. В художествената гимназия в София много го имитирах, дори пушех като него, така както той пушеше. Възнаграждение за страх, ако сте гледали филма и така, цигарата. J'aime Flan sur les grands boulevards. И там държа да и така. Трябва да ме бъркам, сме да изложба тук, малко по-сериозно отношение. Мисля, всички това, което чух, аз дали ставаше дума за мен наистина, сигурно. Много неща, но аз тук се обърнах в този момент, за да ми бъде някой друг. Много неща наведнъж. Както е прието, разбира се, в това прекрасно место се намирам благодарение на поканата на професор Пламен Илиев, който по най-щедър начин с галериста Валерий Площаров, с който работил 30 години. Може и повече от 30 дали вече, цяла вечност. Слагаме начало, пионерите сме на едно ново събитие, което ще се казва Академика за бъдеще. За мен наистина е вълнуващо. Както мога при такъв вълнуващ момент да се подбират думите и фразите. Просто ми е много трудно, затова предпочитам. Както беше казал майстор, често го цитирам, пак ще го цитирам. Майстор казваше така. Бяхме ученици в художествена гимназия в София, когато майстор идваше да не посещава като ученици. Казваше, мили деца, казва, вие се закачате къла на стената. Аз съм си закачила къла на стената. Може да седите за моя къл на стената. Какво говоря, едва ли има няма значение, какво пее, едва ли има значение. Това какво съм нарисувал, това е най-важно. Това са моите изразни средства, това е мой език. Както дори преди няколко време, няколко месеца има само, ги нарекох тези творби любовни писма. Много малко съм писал любовни писма през живота си, което до някъде съжалявам. Например, Виктор Юго е писал толкова на Жолет Дорее, че няма да си представя колко много. Моите любовни писма са рисувани върху тези платна, върху тези картони, върху тези пространства, които виждате на стената. Това са моите любовни писма, които ги отправям към България, към българите, към вас. Защото най-голямата лъжа за един художник, знаете ли коя е? Аз казвам, рисувам за себе си, не ме интересува. Това е лъжа, това е пълна лъжа. Ние не рисуваме за себе си, не рисуваме за вас, за хората. Защото има ли жив човек, има ли жив автор, да не бъде, да изпита тръпката, удоволствието, да бъде гледан, обичан, ценен. Това е нещо, което ви дава крила или който ви реже крила. Ако нямаше никой тук, спокойно можех да се удържа ухото, както Ваков се го дразна преди колко години. Аз имам две уши, няма да ги ударя, защото тук съм хора. Но веднъж дойдох. Така ли? Това е цялата истина. Затова, ако продължавам да имам ентусиазъм и желание да работя, това е защото вашите очи, вашия поглед, вашия интерес ми дава тази енергия. Защото аз го правя не за мене, а за вас го правя. Фактически, това, което има вътре в мене, аз искам да го отправя към вас. И дай Боже да има един диалог между нас, защото най-хубавото нещо на този свят, това е нито богата къща, нито лъскава кола, нито хубав. Това е комуникацията между хората. Това, което правим и ние, това е една комуникация. Било писател, било музикант, било художник. Комуникация между хората. Тази комуникация създава най-щастливото изживяване на човек, да комуникира с другия. Затова според мен няма по-хубаво нещо човек да даде, а пък най-хубавото нещо е да даде. Да получи е хубаво, но още по-хубаво е това да даде. И ако може човек да даде, той се чувства богат. Както казва една индийска поговорка, всичко, което не е дадено, е загубено. Зато и каквото имаме да го даваме на хората. Стига да има антени, да го приемат хората. Станах бъбрив, малко прикалих, да, едновременно имам желание да бъда и сериозен, и несериозен, защото много мразя да се взимам на сериозно, въпреки че като работа съм сериозен. Нашата работа е бегач на дълги разстояния. Нашата работа е на художника и на музиканта, на поета е работа в самота, пълна самота. И в момента, в който имаме тези манифестации, изложби, концерти, тогава наистина виждаш до каква степен сме задължени към хората, до каква степен служиме на хората и виждаме до каква степен. Това е един термометър за това, какво сме направили и какво не сме направили. Затова за мен е много важно вашето присъствие, благодарение на вас, благодарение на вашия интерес, който аз ще продължавам да работя. Какво друго мога да кажа, да бъда безкрайно щастлив и благодарен, че живея в този прекрасен град, във Варна. Благодаря също и на Десито, която
който подпали в Чирпан целият чирпански народ. Едно хоро, като се почна тук, трудно че едно хороден, но в Чирпан, като взеха да танцуват всички там право, очарова целият град. Това обичам да има ентусиазъм, да има любов, да има желание, защото то негативизъм, дето цари в България, ние трябва да му отрежеме гълъбите, не трябва да бъдем негативни. Трябва да гледаме позитивно и както бях казал, че единственият начин на връзка с вечността, това е светлината. Светлината е пътната връв на човечеството с вечността. Имаме ли светлина? Имало в душата, ние сме вечни и това ще бъде едно обещание за вечност. Ако искате България да ни изчезне, единственият начин да ни изчезне България е това да обичаме България и да обичаме всичко, което е българско. Това мога да кажа. Скъпи приятели, невероятно удоволствие за мен. От името на нашето ръководство, на всички колеги, сме подготвили този пакет, на който е изобразена академичната сграда на нашия университет. Тя има много общо с Франция и с Париж. Първо, френския ренесанс, в който тя е изградена. Второ, нейният архитект също се казва Никола Лазаров, един от най-известните български архитекти в началото и въобще и първата половина на миналия век. Никола Лазаров, той е проектант, възпитаник на завършил архитектура в Париж. И по този повод искам да връча този пакет, с което да подскажем и на всички присъстващи тук, че предстои отбелязването на 100 годишнината на тази академична сграда. Вероятно като приключим реставрацията, не мога да кажа дали в края на тази година или началото на другата. На тези тържества отново ще се радваме да бъдете наш гост. И така, връчвам този пакет. Много съм доволен, мисля много. И това да ни напомня за началото на галерия Академика. Академика, да. Мисля много. Благодаря.